Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Общество и култура на 101 ТВ. Днешният епизод е изцяло посветен на учебно-тренировъчните фирми на 101 средно училище Бачо Киро. В първата част ще ни бъде на гости управителя на учебно-тренировъчна фирма Инстапос Андрея Сейков. Здравей, Андрея! Здравей, благодаря за поканата. Кажи ми, каква е основната дейност на вашата учебно-тренировъчна фирма? Основната дейност на нашата учебна фирма Instapos е да предложим на нашите клиенти иновативно софтуерно решение, което ще улесни техните търговски безконтактни плащания, като могат да превърнат техния телефон или мобилно устройство в POS терминал и да приемат техните плащания, както вече казах. Това е наистина много иновативно. А как разпределяте задачите в екипа? Екипът ни, всеки има задачи и е разпределен последния начин. Петър Стефанов е софтуер дизайн в нашата фирма, Светослав Велев е менеджер продажби, Виктория Владимирова е ръководител на администрационният отдел, Виктория Витанова е менеджер маркетинг и реклама и Йоана Арангелова е специалист продажби. А как решихте да изберете точно тази дейност? Чия беше идеята и как се разви концепцията? Идеята първоначално дойде от госпожа Каранешева, която ни запозна с нашият ментор Георги Димитров и с фирмата Ingenico, които са лидери на световния пазар, продаващи POS терминали и софтуерни устройства за търговски плащания. Много ми е интересно да разбера, имате ли някакви притеснения или вълнения, тъй като това ще ви бъде първото участие в тази годишния панаир учебно-тренировъчни фирми и млад предприемач в град Пловдив? Разбира се, че има известна доза притеснение, все пак имаме много работа все още, като например сайта, каталог, рекламни материали, но се надяваме да успеем да свършим всичко на време и да се представим добре. А имате ли профил в някоя социална мрежа, чрез която популяризирате фирмата си? Да, имаме профил в Instagram, който там качваме новини по самата фирма. Може да ни последвате. Instagram профила се казва Instapost101 и да следите новини по фирмата. А имате ли социална кауза и ако да, каква е тя? Нашата фирма се спря на социалната кауза да работим с ученици от Центъра за специални образователна подготовка Едуард Сеген в квартал Надежда, като наша главна задача е да интегрираме деца с специална образователна потребност и се стремим да представим един успешен модел, като ние ги запознаваме с финансовата ангажираност. И послание, което може да отправим към всички е да приемаме децата с специални образователни потребности като част от нас. Андрея, много ти благодаря, че участва в това предаване. Пожелавам ви много успехи на тази годишния панаир. Благодаря за пожеланията и се надявам се видим пак. Във втората част ще видите управителя на учебно предприятие Лиави Ванеса Йовчева, която ще разкаже повече за нейната фирма. Ванеса, добре дошла в нашето студио. Здравей, Ая! Благодаря за поканата. Разкажи ни с какво се занимава вашата фирма? Нашата фирма Лиави ООД се занимава с търговия на едро и дребно с корейска козметика. Тук съм донесла някои от най-търсените продукти, като например тези къшън фондютени, които са голям хит в момента. Също така лист маските, те са създадени в Корея и са едно от най-използваните неща в грижата за кожата. Донесла съм и пачове за под очите, които също така са доста търсен продукт. Това е една серия с едно растение, наречено азиатска центела. То се среща в почти всички корейски продукти и е доста иновативно и високотехнологично. Как избрахте точно тази дейност за вашата фирма? Аз лично винаги съм се интересувала от Корея, корейската култура. Също така бях много впечатлена, когато разбрах, че корейската козметика има доста изчистен състав, високотехнологична, иновативна при това
и наистина това е едно от най-добрите неща за нашата кожа. Ти можеш ли да кажеш от личен опит, ползваш ли ги? Да, разбира се, ползвам доста продукти и съм доста доволна. Тези специално помагат за изчистването на червените петна по кожата. Има някои продукти, които помагат при бръчки и зачервявания, черни точки, подуване, всякакъв вид проблеми с кожата. Също така доста хидратират. Имате ли някакъв ментор, който ви напътства? Гледам, че има много продукти, така тук си донесла. Да, разбира се, наши ментори са BearCare, които са ексклузивни доставчици на едни от най-търсените корейски брандове. От колко души се състои вашият екип? Нашият екип е доста голям и сплотен. Имаме доста отдели. Всеки приема задачата си доста сериозно и отговорно. Дори в момента разработваме нашият сайт и каталог. Това ли ще ви бъде първото участие? В смисъл, за първи път ли ще участвате в панаира? Да, Liavi е новосъздадена учебно-тренировъчна фирма и тази година ни предстои за първи път да я представим на Тифи Феста. Какви са ви очакванията? Ще дадем всичко от себе си и се надяваме журито да ни оцени подобаващо, защото положихме доста труд и усилия по тази фирма. Ще кажеш ли нещо за облеклото? Ще бъдете ли в екип, смисъл еднакви или всеки индивидуално ще бъде нещо? Още не сме го мислили облеклото, но ще представим традиционна корейска носия, наречена ханбок, която има както за жена, така и за мъж. Ние ще представим женския ханбок. Благодаря ти много, че участва в това интервю. Пожелавам ви много успехи на тази годишния панаир. И аз ви благодаря много. Това беше всичко за днес от предаването Общество и култура на 101 ТВ. А вие продължавайте да гледате предаванията в страниците ни във Facebook, Instagram, както и в канала ни в YouTube. Довиждане!